Аз съм делегатор на отбор към организаторите на Space Challenges и съм дизайнера на механичната система и на шасито на Rover. Още от първия ден знаехме, че няма да използваме стартинг кита, защото ние имаме идея да разработим Rover, който ще бъде по наши спецификации, защото идеята е да го отнесем отвъд програмата. Рисковете са, че може да не се случи целият Rover да работи както искаме за времето, което ни е дадено. Ролята ми в проекта за ровера е да измисля как да направим 3D картата и също така какви сензори да сложим на нашия малък ровер, така че да не се блъсне някъде и да провали мисията. Използваме го стартинг кита, главно защото нямаме толкова много технически познания да си направим собствено шаси и всичко останало като конструкция. Аз строя всичко механично и електронно свързано с ровера и тествам. Използвах всичко от стартинг кита ни и целта беше колкото може по-просто, но да работи. Днес изпробвахме контролера на моторите, който задвижва ровера. Той трябва да получи сигнал от нас, че мисията започва и да прати сигнал на моторите и на всичките системи в ровера, че мисията е започнала и да се изпълняват под определен времеви период и да следва GPS-а, да се движи автономно, да избягва различните препятствия и да прави 3D карта на всичко около себе си. Но имахме проблем и затова днес се занимаваме за втори ден поред с контролера, понеже той не иска да подаде и сигнал за старт на мисията. Днес се опитахме да си калибрираме GPS-а за пореден път и си намерихме точно кои части ни трябват, от кои сайтове да ги поръчаме и това е което направихме днес, за да се подготвим за следващия workshop. Надяваме се частите да пристигнат, да ги инсталираме, да направим тестове с софтуерите и така нататък. Навън. Този път навън. Днес взехме сонара, извадихме му старите жици, му сложихме нови, защото не пасваха на нашия контролер и ги свързахме. Малко сме изостанали, но всъщност сме доста по-добре, отколкото очаквах до този етап, защото сме свършили основната работа. Остава само да сгубим елементите и да проверим дали работят заедно, защото по-отделно вече знаем, че работят. Ние имаме много по-конкретна идея какво да правим следващи няколко седмици. Ровера ни е първия, който се свърза с Bluetooth и тръгна да върви и беше първия, който можеше да се навигира самостоятелно. В това как се вземат решенията, как се менажира времето, кое след кое се прави, кое как се прави, какъв е принципа и така нататък. Дисциплинираме. Това е нещо, от което имах най-много нужда и това е нещо, което ми даде програмата, защото ако не си дисциплиниран, не можеш да постигнеш резултати, които се проверяват от седмица на седмица в програмата и се подхожда от организаторите като истински проект. Все едно, наистина, това, което го правим, ще бъде изстрелено утре в космоса. Тая програма представя доста възможности за среща с лектори и хора, които са в тази реалната обстановка, виждали са нещата, знаят за какво става въпрос, не са просто едни сухи теоретици, които сме свикнали да гледаме. И това е основната причина да се запиша в програмата. Всичко, което правя извън училище, свързано с Space Challenge, мисля много повече за себе си. Смятам, че съм станал по-отговорен, тъй като отговарям и за екипа ми.